Здравейте, аз съм Векс. Но Както знаете, вече имам... Също не, вие не знаете. не знаят. Имаме PlayStation 4. И сега тук почваме... Тук почваме да играем в Hogwarts Legacy. Иначе, чакай. Иначе Имаме Hogwarts Legacy, Take It to Sonic, някакво Mortal Kombat 11 Ultimate Edition. Имаме два диска. Имаме два диска. Така. Кажи. Я дай камерката да пуснем. Едни диск. Другия. Втори диск. Това е едната е първа част, другата втора част. Тихо. Така. Ето го Рокич. Рокич. Коста. Коста, Рокич. И сега ще играем Hogwarts Legacy. Чао!